важна. Сега отново към темата, свързана с кучетата, които нахапаха възрастен човек в София. Заместник кмета на София Мария Бояджийска, която се справя с проблема с бездомните кучета за втори мандат вече на пряката ни линия. Добро утро, здравейте! Добро утро! Можете ли да кажете, след като видяхте този възрастен човек, той в какво състояние е и каква оценка си давате за свършеното до момента по шестобалната система? Можете ли да се самооцените, защото това е тема, по която другите ви оценяват, така или иначе? Още веднага вчера, след като разбрахме, че има инцидент с пострадал човек от нахапан от кучета, искам да кажа, че този сигнал в Столична община вчера не беше подаден. Ние го получихме буквално от медиите, късно след обяд при вечер. Отидох в Пирогов и за да се запозная с състоянието на възрастния човек на място. Действително той е в недобро състояние, има множество ухапвания по долните крайници. Не можем да кажем къде точно се е случил този инцидент, както и не можем да кажем дали това са безстопанствени или домашни кучета. Опитваме се да уточним какви са причините. А кой може да каже? Имате ли идея кой би могъл да каже, понеже мислихме, че би следвало да знаете? Ами, за съжаление, информацията за този инцидент от страна на полицията е много, много скъдна. Опитваме се да уточним на място, но независимо от всичко, изпратени са два екипа и в момента работят на територията на редута. Разпореждането, което е дадено всички кучета в района на инцидента и на специално и на парка, да бъдат заловени и на всички кучета да бъдат направени тестове за агресивност, за да може да се види дали на практика има някаква опасност да не би да се повтори този инцидент. Повтори е така много миловидно казано. Много пъти се е случвало. Последният случай беше март месец, завърши се смъртта на професор Ботьо Тачков. Този човек ще живее ли? Говорихте ли с лекарите? Има ли ситуация, при която да оживее, въпреки възрастта си? Искрено се надяваме човека да успее да се възстанови. Разговарях с лекарите, те ме увериха, че за него се полагат всички необходими медицински грижи и аз самата също ще проверя какво е състоянието му отново. Ние бихме искали и се надяваме той да успее да се възстанови, разбира се, и го пожелаваме искрено. Това, което искам да кажа е, че са разпоредени също така проверки за всички паркове на Столична община, да се извършват такива проверки за кучета и да се заловят всички безстопанствени кучета. Кога са разпоредени? Важно. Те са разпоредени още в началото на тази седмица, тъй като имахме още няколко сигнала, които са за наличие на безстопанствени кучета на територията на парковете. Защо работите по сигнал? Постоянно има кучета и без да ви дават сигнал в всички паркове и на много места. Защо чакате сигнал, за да давате разпореждане? Това не е ли достатъчен сигнал? Смъртта на професор Тачков беше доста явен сигнал. Сигналът със смъртта на господин Тачко беше изключително притеснителен и благодарение на усилията на нас и на Министерство на земеделието следствие на този инцидент всъщност беше променена най-накрая наредбата за безстопанствените кучета и за тяхното настаняване в приют и благодарение на тези промени, които Столична община настоява в продължение на повече от половин година. Най-накрая ние имаме обявена обществена поръчка за изграждане на нов приют. Докато има дори едно куче на територията на Столична община безстопанствено, винаги ще има такъв риск от инциденти. И нашето желание е да сме в състояние да настаним кучетата в приюти, но приюти, които не изискват ненужно и неоправдано високи разходи. Понеже за това нещо трябва време. И очевидно, ви е дългосрочна програмата, не може да стане от раз. Правили ли сте в тази програма някакво предположение, колко смъртни случая са заложени, докато тя влезе в действие, да няма кучета? Колко хора още евентуално ще бъдат с нахапани крайници, с опасност за живота, а някои от тях ще починат? Правена ли е сметка с този интензитет на нападения, колко ще са смъртните случаи, да речем, до края на годината? Вижте, вие казахте, че работим по сигнали. За нас е важно всеки сигнал, който сме получили от граждани за
потенциално агресивни животни или за притеснени граждани от наличието на кучета да бъдат проверени на място. И точно това е нашата задача. При наличие на толкова много наброй кучета, за нас е важно всички сигнали, които получаваме от гражданите, да бъдат обработени. Да. Затова правим и промени в структурата на екоравновесие, затова и отчетността в общинското предприятие беше изключително завишена. Аз настоявам структурата да бъде променена и в момента се работи по това, за да може да се увеличат още екипите за залагане от 7 да станат, ако може 10, и да се знае точно и конкретно какво е свършено, какво е разплатено, защото всичкото това нещо струва на столичани доста сериозни средства. А каква оценка си поставяте и след визитата при този човек за все пак за ситуацията в момента? Вижте, аз много пъти съм казвала, че ако въпросът е до моята лична оценка, аз съм си я дала и подадох оставка, знаете, преди два месеца, последствие на което бяха направени някои промени в нормативната уредба, но държа да подчертая, че всички общини в България работят при една и съща нормативна уредба, която регламентира реда за справяне с този проблем. И тази нормативна уредба казва: залови, кастрирай и върни. Дори евтаназията на агресивните кучета се извършва при изключително тежка и сложна процедура, за която ние настоявахме да бъде променено и облегчено. За мен е важно да няма кучета в София и това е, което аз самата искам и се стремя да постигна. Добре, и да завършим с, ако имате такава информация, разбира се, за сравнение в други европейски столици, имате ли данни за такива нападения, за хора, които са нападнати или, не дай си Боже, починали? Примерно Лондон, Берлин, Рим, Париж или по-близко до Белград. Правили ли сте някакво сравнение между ситуацията, трудната ситуация в София и други европейски градове? Знаете, че бяхме и с кмета преди около месец в Букурещ. Ситуацията там е подобна. Имат наистина много проблеми. Справянето с проблема е по същия начин. Да, в Букурещ, в Румъния. Самата аз се интересувам как се решава проблема и с останалите европейски страни. Законодателството в различните страни е различно. На някои места кучетата се евтаназират след съответния срок. На други места се прилагат хуманни методи. България е приела за нас, за страната, да се прилагат хуманните методи на залагане, кастрация, настаняване в приют или връщане на място, каквато в момента е и нашата програма. Благодаря ви, Мария Бояджийска, заместник кмет на София, която отговаря за екологията, освен за боклуците и за бездомните кучета и за начина, по който се справя с този проблем.